И здравейте на всички, аз съм Готя Проц и днес снимам с X Dark King. Или грешно съм го казал ли как? Оп! Сори, с ръка беше. Да, бе. И сега снимам на PvP тук. Аз не то съм гал. Има спид като. Не, това не е спидка, това е ябълка. А, да. Етос! Чакай! Живли си? Да. Айде, бошим. Етос ми са прави на тарикат. Нямаше го паткам. Не, ще умреш! О, тук върна си. Няма. Ай, това не мога на 4 ли? На 200. И, както виждате отстрани, статуса ми 230 кила. Право съм ги пръснал. Тебе! Къде? Ули, изчезвай! То са легендари. Изчезвай, бе! Ули, гони бе един! Чай сметна простийките. Ай, скри му някоя барака. Имам два таки смеча дома. О, да, един. Ай, аз нямам. Ай, скри му някаква барака, искаш? Хубаво, чай с нагласа. Елай там и там в гората, никой няма ни файн. Хубаво, нати меч. О, да, някакъв мангал има. Нати Чакай по меч, телефон. нати меч. Мислях. Ти скоча тут, бе. Искам лъка му. Аз ще го съборя сега. Имам стрели. Стой. Колко стрели имаш? Един стак. Дай. Камон. Ще го целя? Камон. Дай го хванем, дай. Аз имам проблем. Някакъв тук с дъма меч ме почна. Стой, Ида. И с легендърка. Ида. Обима. То оби. Да, бе. Нищо. Казвам. Legendary kill. Ай, питаш го в описанието. Ние сме приятели. То сме дали броните. Кой бе? Този дето оби, даде ми броните. Кажа го на туша, къде си? Ела, че ги дам. О, легендарен на половин сърце. И наистина се казва легендарен, казва са VIP. Вип мангал на половин сърце. Аз гоня VIP. И аз, ще го хванах. Ще го притрепя, го хвана. А той е с питка. Той аз съм с питка. Мила ми хелп, не искаш ли? Чакай. Хванах го, почнах го. Паткат ма. Ай, мене! Имам два дъма меча. Това защо е бъгнат? Пич. Тук някакъв пич ме уби. Брат, мен цяло ме притрепят. Взех ли нещо яко? Не. Ти къде си не мога разбира, бе? Виждам къде си. Дай някакви работи. Ела, трепим това. Почвам. Така бе, изненадах ми го Ха-ха. Ела, скрим обачката. Добре. Ай, тос. Камон. Хелп, и тук един. Той си мой съби, брат. Съдрал го. Ела, там моня. Випа май. Не, тото изти, бе. Аз съм бил натисняк. Ела, къщичката. Тая барака е заета, ела от друга барака. Коя? Значи мече ми Искаш меч, Значи имам право меча. Чакай, ела бараката да ми го дадеш. То там сумати. Помислих това за един друг. Умирам! Пасане, не го ли бе? Бият ма! Умрях. И аз. Жив ли си? Да, отрепи го. Браво, и двамата ли? Да. Наистина ли бе? Да. Ела ти дам меча. Ти не двамата се прибиха. Ела меч си вземи. Не те виждам где си. Баракичката. Бе, брат, някакви тук мангали ме гонят, ей ти една полушната да отрова. Ти да не дойдат при мен, защото съм малко кръв. Аз писах на МСГ да дойдат при тебе. Защо? Значи я умая.
Умря ли? Барака екшън правим тук. Окей, сега и аз се включвам. Ела правим барака екшън. Ама Чакай не се на някъде в университета, че преди малко взех много яки сети. Някой гледа този сервер, моля да ми даде лайки. Гати готиният огън. Гати голямата печка направо. Хвърлям диаманти и мечове тук на воля. Хелп, года! Убий го този зад мене! Няма никой. О, не с вип меч. Аз скрим. Ела. Ела гипата. Лада! То сега как обаче? Какъв е той? Лада. Яш. Ела. Изхабих си. Ладно, падим легендарен вики. Имам такос. Отровна полшанка. Хайде. Ела, бързо. Той не ги подпалва, дай ние да ги... Ние да отаковаме. Казвай на колко сърца е. Кажи на колко сърца. Вече не искам да знам. Гони ли ма? Не. Ма гони мене. Нищо. Да. И пак покрай мене тръгна. Мисля да не спия спитка. Като ти. По някакво пресрещно тук ме почна на мотив. Тук ти не е много тъмно. Окей, ти спрямо гони това пич. Какви говоря, бе? Той още ма гони. Мен някакъв с кожени брони ма патка. С кожени брони. Ета. Тенки. Тенки. Ай, смачкам мисля. Не. Някакъв царе ма приби. Брат. Умря ли? Не, едно сърце. Чакай. Аз тук чакам, ще умра. На едно, на едно. Две умрях. Гъгън. Така тежати. Как си вземе броните ксалати? И тазелки. На колко минути? На 12-13 различно. Знаете, че ние сме тарикати. Ще има описанието. То ще го паткам. Взех един диамант и... Къв то със сърце мапа. Двама ма бият, човек. Нека ти долните. Ей, 146 път са му бивали. 235 кила вече. Ули! Нека идва да довърши ти, кое започва. Началото забравихте, бе! Ох, най-добре. Пани ма загайдите. What the fuck? What the fuck, ла ми помогни, брат. Не мога, пълен съм с дъма брони. Ума гоня, продължавам гони. Нека. 9 пържоли имам, човек. Почвам къде струва. Взех си лъпчето. Ела ми. Няма стрели! 3 сърца. Хубаво, защо мен гони? Само ти не мога да разбера. Стига бе нас! Къде сте, бе? Дай ми координати. Аз умрях, какви координати искаш. Среботирай се, обереш някаква буклука. Среботирай се бързо. Аз взех тук ти... Аре бе, дума бро, не искаш ли? Сега ще дода чай тук ти... Си взявам годин като съм се скрил под някакво дърво, като някаква чайка. Чай ги убия ти, за да му взема малко. Леочи. Аре, ела бе. ОМГ е. Бре, гони ли ма? Не, стреля ма с лък, значи. И блокирай се. Неща. Аре, брат, знаеш колко брони имаш, ма и аз ако ги скуза. Атака! Туре взех световно минерал. Ясно неща. Идвам. Взех 3 почнати за прав. Нападнаха ма. Кой? Де я знам. Аз като ти кажа да много долен, що ма напада. Умря ли? Не.
Метна му малко такова. Сърце и половина. Ти? Да. Сега имам една годинка за кеф. Здравей. Спри да бягаш. Да ме убиш. Да. Ей, там горе има много брони, аз нещо. Къде? Дето не са 3, брат. Аз тяхните брони ще си има. Там един е дъма енчант. Не са ли? Гейм нещо. Ела губим. Май. Искам ти да стане в кадър. Не е енчант. Аз го нападам. Виж му меча. Давай меча му и някакъв мощен човек. Какъв му е? Не го взех. Его. Тос го взе, Тос. Аз го взех, стоп. Взе ли го? Да. Браво. Какъв е? Шарпна с едно. Мъга. Можеш да му пазиш. Ще правят такива работите. Аз съм твоя арчер. Имам бая полшаняци. И аз имам. Искаш ли да ти дам една? Не, благодаря. Имаш да има меч. Да, ти. Дай ми един. Дай някакъв айтем да запълни инвентара. Там долу. Добре. Пие едно такова. Ти диаманта супер. Айде, фъркаме. Жена ти връхна чая. Гледай да не загубиш якия меч. Шарпне с едно изобщо не е як. Айде му скачаме. Стой, дай са гавности. Всеки ще иска да уби, като види якия меч. Аз го убих. Половин сърце, брат. Маркира го са къче. Иди. Нека. Маса на половин сърце. Ти ли е? Да. Не се енчентва на меч. Да му скачам ли? Скачаме му. Аз нямам хил. Брат, трябва да му скочим. Май. Или ние се енчентване, или... Не знам. Чакай да си спърля буквата ще му скочим. Аз гоня тук те. Той със стрелитка. Къде си? Ще убили го, бе. Не бе, тук ти на дървета, той то с Тарзан. Тарзан. Някакъв съм чантън на гони. Пи нещо, пи, насрама. Убили та? Да. Репортирай се пред мен има смътяйте. Па. А че ме гони един? Ай! Апе. Да не се хабат талиопите. Ще го насра. Скаш като скаш клипа ходим някъде за селим, бе. Ай, тук ли се? Да. Грей. Обрах. И трепя тука. Мала при мене дъма има. Той и аз взех дъма, човек. Не слагай си ги. Само бутуш няма. Тук има сумати неща, ей бутуш. Взех. Ей. Късноточен. Премахнаха ги. Каска взе ли? Аквайрам. Да. Не каска. Има някакъв мангал. Там е някакъв мангал. И там. Ела да трепим, бе. Стай ги мангалите. Добре срещва. Тос. Да, бе. Аз дикам ти нещо се побърка и почвам да слушаш. Не, там. Виж, не знаем какво ще му се случи, момчето. Сега ще види какво ще му се случи. Аз висока бия. Брат, защо по мене биеш, бе? Без иска. Бах ти на убас. То с фара аспектче. Нека те убия. Пожелавам ти го цялото. Идва някакъв, идва са драма. Къде са, бе? Казане. Съдраха, ма. Не го ли, бе? То с енчант меч, вземи му го. Добре, ръкаш в мачка. Брат, много си Би го. Много си зле. Дай меча да ги по-бързо. Много си зле, брат. Аз ли съм виновен? Никатино. Аз ли телепортни са?
Бе, кой ще телепортам, аз съм теб. Добре, загубим якия меч. Не знам, че го взема. Ух, Някакъв би. взе ли си го? Хасан Де е. тръгваш ти, бе? Де тръгваш ти, бе? Това бе. Аз съм бодигард. О, взех ти меча всъщност. Шарп едно. Шарпнес, да, едно. Ще го върнеш ли? Да, бе, ще го върна. Чай го тествам в клипа. Умри, бе! Бил Матос, бе! С 2 удара. Браво! Ти беше за клипа. Да ми харесал. Абонирайте се. Не, още. След клипчето. И чао, няма го слушам какво говори. Ами чао.